мероприятията си. Очакваме също така и приятелски или не толкова приятелски части, които да също имат интерес към плантацията и към талибаните. Вече сме в действие. Искам да се групирате. Ние сме на четворка, така че имаме руски наемник при нас, който се бави. Аз си забрих моряшката фанела. Това е основната ни база. Също така... Много яко! Аре сей пиот! Давайте! Надяваме, че няма да ни обстрелят докато време с БТР-а. Обаче пък вътре има тежка картешница, така че... Нека дойдат копелетата! Кокаиновите плантации дали са обозначени? Гледаме сега какво се случва. Пренасяме се от FLB, долната ни база, към централната база. Его вълка с бронетранспортьор. Жълт цвят. Жълт цвят? Тип жълт Мерцедес. Ключи ли правиш? Клипчеваме. Така бе. Хубаво падение. Хубаво падение, ама... Хубава атака. Приключи... Харесва ви атаката. Я зависи тук. О, леко, леко. Не, братче. Давай! Вече къде там има светлина? Поднехме КПП-то. Дясно гледай. Не бе, не, отвънка. Дясно, не ляво. Хвани да те изведе. Това ли е курчето, дето изверши? Да? Много яко. Него араби не имате, бе. Ало, яко свети ти прожектор. Много тук става като ден, бе. Скачайте му. Айде! Слизай. Го, го, го! Скачай да не го тук. Чакай да се отвориме. Аз ще затворя отстрани. Еленец? Как е еленец? Добре ли е положението? Holy shit, Батман. Насам. Пак двете. Елен, мини нагоре. Движиме се още 100 метра с пълно осветление. Всички се включат. Разпределете се. Елен, мини нагоре. Включвайте светлините. Окей. Разпръснете се, момчета, не стойте един до друг. Направете по-широка линия. Пускаме фанерите при трълбата вече. Да, посока ли е? Пускате фанерите, тя за малко теглиш два откоса и го си сменеш позицията, защото иначе ще върнат много лошо. Другия вариант е... Слагаме ли такива фуши?
Ударен! Спри! О, шит. Ударен е. Долу. Ела на това. Шит. Види в буса. Пак 3! Напред! Печок, кой ни пази от село? Как ти го томатил? Тръгвай, Цецо, бавно! Тук отляво, къде си? Може би виждам нещо. Така си. Чай, че гилзата ми ги фърли във врата. Хиена, слушам те, в много тежка ситуация съм. Тръгвай! Тръгвай! А то кой? Наш. Как ще е наш? Наше, бе. Горе имаше талибани. Всички напред! Ударен! Стой! Ударен! Аз съм втори. Що чух стрелба отляво? Да слезем медик. Медик! Имаме ли медик? Цецо, спри! Аз ти сменям позицията. Аз съм медик, къде? То по тушаците. Ясно? Накъде бягаш? Накъде? Катерите го от джипа, обезопасявате го и го вижте, ако е на пръста му има следи от барут, значи много е стрелял. Наше. Не оръжието за сега. Стара ръчичка леко махни пълнително. Чучумитко! И си го дръж ръчичката. Там горе почти да се събират оранжеви кърпи. Обезопасено това оръжие. А? Това си е истински талибан с следи от барут. Да, няма проблем, няма да ползвам. Чисто коопериране в момента, в който кажа, защото иначе те връзват отзад на буса, влачата по асфалта. Полицай. Не желаеш реализъм. Да. Значи обезопасено абсолютно всичко по тебе от този момент нататък. Нямаш право да ползваш никакво оръжие, дори да не съм го намерил. Знаеш. Да. Окей. Да. И това трябва да бъде... Ти знаеш аз как стреля. Слагам малото и то почва и се едно стреля, бата и те бяга. Искаш си го значи да не го загубиш, но нищо не може да значи. На сал контрол Нито трябва. нож, нито някакви бомби, нищо. Ако искаш, слагаш на алкохол да товари, да те изштрака. Готов. И на сал контрол. Правите колко всеки път. Вижте се чупне. Да. Ето го 50 метра напред, вляво. Давай към буса. Имаш изключителния шанс да си пленник на пакистанската славна армия. Первес Мушараф лично ни води в тази атака, само че леко го раниха и сега е обратно в лечебницата. Това е славният ни боец Джамал. Блондинки го лекуват. Нейми Джамал. След това имаме книги за препоръки и оплакване. И другия път не се записи при тия смутаяци талибаните. Защото гледай, тук Гледай, е какво става? бус, даваме вода, Храна. може да смениш оръжието. С нощи имаше осветление горе, лампи. Толкова парно имаше. Работиш, Митко? Спахме вкъщи. Здравейте. Защото спряхме движение. Ами не, чакаме шофьорче. Айде. Давай, за какво плащаме заплатка? Отпред двама души и тук. Да, отляво. Аз се качвам обратно вътре. И аз се качвам, защото нямам пушка. Взимай тази пушка, аз влизам вътре да се пазя. Така, добре.
Ще го вземем ли? Отново пленени. Снимай Нали като ви избия, трябва после Сърдечен масаж. Ако бягам, ще трябва да се върши. Кое си проверя? Го забраниха, защото не бил. Ега сплен. Колко учтиви талибани? Лайк пик не може да убие, нали? Ние не сме талибани, бе. Химическо оръжие. Не ли видиш? Като близам с 5 потешателства с тълката река. Мисля, че аз съм с най-рекавата брата. Тъмър се зарадва. Нали? Да. За моята преклонна възраст мога да се срамувам, че ми толкова малко брада. Там надолу се Това ме прави да изглеждам по-млад. Чудесно. Имаме и нов. Това. Това видим и се чиста. Почвам да ревнувам. Талипчета ли се няма? Готов ли съм? Махай оранжевото. Его горе. Видиш ли го къде ходи Не без... мога вързане с виски опак. Оранжева. С оранжева, бе, спокой, тримата. И в... Не, той отида надолу, его е. Да, има един, който отива надолу е без оранжева. Ама той не е ли с шапка? Не, бе. С каска ли? Има не само храна, не си проверил добре. Маркирани. Маркиран ли е? Има един, който следваше надолу. Там тук срещу мене, не е маркиран. Не е маркиран. Огън! Защо го пусна този? Мен не си ме ударя, пич. Нали беше пленен, бе?